Пророческите ученици казаха на Елисей: сега мястото, където живеем и внимаваме в твоето учение, е тясно за нас. Нека отидем, молим те, до Йордан и оттам да вземем всеки по една града и да си построим там място, където да живеем. А Елисей отговори: идете. Един от тях каза: благоволи, моля, да дойдеш и ти със слугите си. Той отговори: ще дойда. И отиде с тях. И като стигнаха до Йордан, започнаха да секат дървета. А един от тях, докато сечеше гредата, желязото падна във водата. И той извика: ах, господарю мой, то беше взето назаем. А Божият човек запита: къде падна? И му показа мястото. Тогава Елисей отсече едно дръвце и го хвърли там, и желязото изплува. Елисей каза: вземи си го. И човекът протегна ръка и го взе. А сирийският цар, като воюваше против Израил, се съветваше със слугите си и каза: на еди кое си място ще разположа стана си. Тогава Божият човек прати до Израилевия цар да кажат: пази се да не минеш през това място, защото сирийците са слезли там. И Израилевият цар прати до мястото, за което Божият човек му каза и го предупреди, и неведнъж нито дваж се опази оттам. Сърцето на сирийския цар се смути поради това. Затова свика слугите си и ги попита: не искате ли да ми кажете кой от нашите за Израилевия цар? А един от слугите му каза: никой, господарю мой царю. А пророкът, който е в Израил, Елисей, известява на Израилевия цар думите, които говориш в спалнята си. Царят заповяда: идете, научете къде е, за да пратя да го заловят. И му известиха: ето, в Дотан е. Тогава той прати там коне, колесници и голяма войска, които дойдоха през нощта и обкръжиха града. А на сутринта, когато слугата на Божия човек стане и излезе, войска с коне и колесници беше обкръжила града. Слугата каза: ах, господарю мой, какво ще правим? Елисей отговори: не бой се, защото онези, които са с нас, важат повече от онези, които са с тях. И Елисей се помоли: моля ти се, Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата, и той видя, че хълмът беше пълен с огнени коне и колесници около Елисей. Когато слязоха към врага, Елисей се помоли на Господа: моля ти се, порази този народ със слепота. И Господ ги порази със слепота, както каза Елисей. Тогава Елисей им каза: не е този пътят, нито е този градът. Елате след мен и ще ви заведа при човека, когото търсите. И ги отведе в Самария. Когато стигнаха в Самария, Елисей каза: Господи, отвори очите на тези, за да видят. И Господ отвори очите им, и те видяха, че бяха сред Самария. А когато ги видя, Израилевият цар каза на Елисей: да ги поразя ли, татко? Да ги поразя ли? А той отговори: не ги поразявай. Ти би ли поразил онези, които би пленил с меча и лъка си? Служи им хляб и вода, за да ядат и пият, и нека се върнат при господаря си. И така той им сложи много ястия. И след като ядоха и пиха, ги пусна и те отидоха при господаря си. И сирийските чети не дойдоха вече в Израилевата земя.